сме в Самоков на писта А1 Motorsport на едно събитие, организирано от BMW Клуб България, а именно BMW Cup 2026 година. И представяме на публиката и на гостите, които присъстват тук, добавките и продуктите на Autogar. Това е нашият щанд, на който показваме продуктите и демонстрираме с ето тази машина, демонстрираме способностите на същите продукти. Колко повече се гря, толкова повече спира. Повече се активира. И повечето няма да мръдне. Ясно. И само може да свалиме и картърчето. Виждате, имаме теч, слагаме от добавката, прилагаме, спасяваме положението, след това си правим ремонта, не увреждаме системата, не я замърсяваме, измиваме я, не я замърсяваме. Работи само под налягане. В момента, в който върнем, виждате тече, нали? Оттече за малко. Сега стискаме шише. Стиснете го. Така. Няма парче в смисъл. Нали, измива се всичко. Оп, стискаме шишето. Няма. Има голям интерес от публиката, правихме демонстрации, имахме продажби, запознахме публиката на събитието с продуктите ни, за случая добавките за масло, за двигател, за трансмисии, добавките за горива, бензин и дизел, техническите спреове, автокозметиката, мото и велосерията. Раздали сме информационни листи и същите могат да бъдат закупени от Мототехника БГ, от Реновация БГ и от Автогараж БГ, партньори на Autogar.
Продуктите, които представяме днес на това прекрасно събитие, организирано от BMW Клуб България, могат да бъдат закупени от партньорите на Autogar BG, а именно Мототехника BG, Автогараж BG и Реновация BG.